Алена, поздравявам те с тази изложба. Благодаря. Кажи ми какво искал да каже автора с тези боболечки и всякакви други твари, щастливи или нещастни, които си уловила. Автора остана без материали и си направих един, така да се каже, експеримент. Призовах в интернет хора, които имат ненужни съкровища, да ми ги дадат на мен. И получих купища турби, кашони, рамки, които моето семейство щеше да припадне, като ги докарахме. Това са спомените на хората, които дълбоко държат чекмеджетата и не могат да ги изхвърлят, да се разделят с тях. Кажи ми за изкуствения интелект, ти като един естествен такъв, който създава нещо, обаче изкуственият също се мъчи да създава, или поне хората ще го карат да създава. Като как го чувстваш? Като изненада, страх, конкуренция, като нещо, с което трябва да се справим? Какво ще правим с него? Как може да го се използва от хората? Ме интересува. Аз мисля, че художника си работи без да се занимава с това. Кой какво създава, камо ли пък някаква машина или... Какво ще правим с авторското право? Той обикаля, засмуква картинки, думи, ноти от целия интернет, създадени от някакви хора, и ти ги изплюва и казва: заповядай, това е твоето или моето произведение. Какво правим с авторските права? Проблем ли е? До там сме се докарали. Той човек сам си го търси, създавайки всичко и консумирайки, света върви натам. Това е абсолютно нормално според мен. И това всъщност си прави в моята изложба. Показвам видовете, животните, най-различни, чрез човешките материали, които ние ползваме. Това няма нищо животинско. В пластмаса, кашони, стереопори, копчета, да пресъздадеш природата истинската. И... Рециклираме и създаваме нещо ново? Рециклираме. Това е просто претворяване. Аз работя с материала и мога да направя едно животинче за 15 минути, ако си намеря материала подходящия. То даже може да е абсолютно готово. Имаме едни глисти, които са от кабели от някаква електромашина. И това е страхотен глист, чисто визуално. Обяснявам материала, който съм ползвала, и малко така се закачам и с учените, защото много се възхищавам винаги, когато някоя боболечка, нали, има някакво изключително дълго название, такова гордо. И просто така малко завзешки се закачам с учените, които да ме прощават, защото те много държат на тези наименования. И просто търся смешката и вица в съществото, което правя. Примерно мотовилкова игленица, да кажем, е някакъв вид риба. Нали? На латински ще бъде мотовиликус игленикликус. Има едни много хубави балеаноптери мускули, т.е. китове, морски бозайници, те май са на децата. Това са моите деца, които аз измъчих, защото те седяха от едни енциклопедии и ги писаха на истински, на латински език. Не като майка им измислици-премислици, а съвсем гледаха от картинките животните и писаха как се пише на латински. И се опитвам през цялото време да им показвам филмчета с животни, защото живеем в невероятен свят и такива същества има, които особено по океаните, страховита работа. Природата така се е забавлявала. Аз също като нея. За 3 дена какъвто чарка хванала, такова изглобила.